Кой и кога измислил тайкондо? Тайкондо е измислен в средата на 20 век от корейски генерал Чой Хон Хи. Какво означава тайкондо на корейски? И за мен беше интересно да разбера, че тайкондо означава пътят на удара с крака и ръце. Какво е тайкондо за тайкондисти? Тайкондото е начин на живот за нас. Принципите на тайкондото са учтивост, почтеност, постоянство, самоконтрол и непоколебим дух. Какво развива тайкондо? Мускули! Мускули! Здравейте, приятели! Казвам се Василий. Това е първото издание за сайта Трениран.бг, в който ще ви разказваме за спортния свят на България. Днес сме близо до спортна зала. Искаме да ви запознаем с тайкондо клуба Одесос Варна, който се намира вътре в спортна зала. В залата на Драгомир Димитров. Той е треньор по тайкондо. Какво можете да кажете на всички майки, които искат да отдадат децата си да се тренират или да правят някакъв спорт? Значи, здравейте, аз съм Драгомир Димитров. Треньор съм по тайкондо, трети дан съм и се занимавам с деца с всякаква възрастова група. В нашия клуб има възрастова група от 5 до 8 годишна възраст, от 8 до 12 годишна възраст и от 12 нагоре. Няма ограничения в възрастовата група. Значи аз съм наблегнал на тренировките с деца, защото мисля, че това е бъдещето на България, бъдещето на спорта като цяло. Колкото по-малък започнеш да тренираш, толкова по-добре. Значи нашите групи са пълни в момента с дечица. На лятото да отворим още няколко групи за деца, защото тези деца, които в момента тренират, е доста напреднаха и ще направим така, че групите да станат между 4 и 5 групи, като тези напреднати деца вече ще бъдат в група за спортисти, защото те ще почнат да ходят вече по състезания. Занимавам се с деца, защото мисля, че децата са много чисти като личности и възприемат много по-бързо теорията и самата тренировка, самите удари много по-бързо. Аз тренирам от 8 годишен, т.е. станаха вече 18 години. Какво на тебе ти даде спорта? Беш ли ти полезен в живота? Не, да, за мен спорта това е всичко и абсолютно всичко, което съм сега, ме е изградил спорта само като личност. Защото аз съм имал много трудни моменти, в които спорта ми е помогнал. Бил съм зарязван от гаджета, така да кажем, бил съм пренебрегван от приятели.
някои мои приятели са наранявани, имал съм трудности. Казват, че спорта изгражда характер, ти какво мислиш? Мисля, че е много правилно и мисля, че спортистите не са като обикновените хора, аз винаги правят такива разпределения. Когато един човек спортува, той се отличава от всички останали хора, защото спорта учи на воля. А волята не може просто е така да си дойде от някъде си. Тя се тренира с годините. И колкото повече пъти си падал на тренировка, колко пъти повече си падал на състезание, толкова по-голяма воля ти ще имаш за напред. Защото аз не винаги съм побеждавал, не винаги съм бил първи. Имал съм много загуби, много пъти съм падал на тренировка, претърпял съм няколко големи контузии, няколко операции, след които пак съм се връщал в залата. Претърпях също така едно от най-лошите неща, смъртта на моя тренер доста рано, той е почина на 30 няколко години от рак. След което всичко в тайкондо във Варна като цяло рухна и тръгна надолу. Но аз се мотивирах колкото и да бях малък и създавах този тайкунен клуб Одесос. И защото аз тренирам от малък, затова искам всички тези деца да могат да тренират колкото се може повече. А имаш ли група, с която ходиш по състезание? Да, имам. Човек са, дали са българи? Ами да, имам. В момента не е много голяма групата, с която ходим на състезание, но всички тези деца, които идват отдолу, мисля, че до година-две ще се оголеми. В момента ходим с между 8 и 10 човека на състезание. Като всяка година участваме в републиканските първенства, в международни турнири участваме. Миналата година имам един републикански шампион до 18 годишна възраст. Тази година за наше голямо щастие дойде едно момченце от Украина, което за мен е доста голям талант. И тази година го направихме републикански шампион до 14 годишна възраст. Доста голям талант и много ще помогне на нашия клуб да върви напред. Родителите, примерно някои от родители се притесняват от травмите, които се получават децата. И спазваш ли някакви правила по време на тренировка или какво правиш, за да предотвратяваш травмите? Да, спазвам основните правила, като цяло тези най-малките дечица, които са от 5 до 8 годишна възраст, не ги пускам да играят спаринг все още, защото мисля, че тази възраст не е правилна да се играе спаринг, защото може да едно с две острията детето да почне да става по-агресивно, а моята цел е тази агресия в децата да се потуши, като да не изнасят навънка, нали, агресията да бъде вътре в залата. Тоест, когато играят спаринг на състезание и всичко да бъде в рамките на нормалното, като за травми няма нещо, което... На всеки може да се получи травма. Все пак е спорт, това е бойно изкуство. Не давам някакви упражнения, на които може да се предотвратява да се направи някаква травма. Няма хвърляния, за да може някой да падне, да се удари. Тази най-малката група от 5 до 8 годишна възраст, тя протича повече като игри с удари с ръце. Иначе вече по-големите има възможност от травми. Но... Да, зависи колко се пазва. Но тук на тренировка единственото нещо, което правим е, че аз не ги пускам с зверска сила да се ударят, да се бия. Все пак всички са приятели тук в залата и мисля, че всеки трябва да уважава своя противник и така ще се предотвратят повече травми. Дали наблюдаваш или по някакъв начин контролираш това? Какви са успехите в училище на децата? Да, разбира се, това е едно от най-важните неща за мен. След лятото, като започна с училище, между втория и третия месец вече всички бележници на малките са събрани при мене. И който има слаби оценки, или прави клякания, или цели опори, или прекратява тайкондо за известно време, докато не си оправи оценките. Но повечето от моите деца са, да не кажа отличници, защото аз толкова не съм бил отличник, но между 5 и нещо са имаме успехите. И това също е много важно, че аз контактувам с родителите. Когато някой родител каже, нали, има някакъв проблем с детето си, идват
контактуват с мен и решаваме двамата този проблем, защото мисля, че училището е едно от най-важните неща, защото спорта все пак е до време. И... Смяташ ли, примерно, доста често разпространено жените, примерно по някаква такава ситуация да отглеждат децата си сами? Дали според тебе, примерно, една жена, която отглежда едно момче, би било добре да го даде да тренира нещо или какво мислиш за това? Аз мисля, че дали с един родител или с два родители винаги е добре да тренира. Колкото за самотните майки, да, мисля, че е добре, защото детето, когато има липса от някакъв контрол, т.е. от бащински контрол, започва, може да тръгне по лошия път, което най-често се получава това, защото няма мъжка ръка, която да му каже, не, това не е правилно или това е правилно. Мисля, че е хубаво, да. А как? Стоят нещата с тютюнопушенето, дали спазваш някакви такива изисквания, контрол върху, да. Си пак готвиш за състезания момчета и момичета. Ами значи имаме си кодекс, който е неписан за мене. По принцип в тайкондо е забранено тютюнопушене, алкохол, наркотични вещества. Човек, който влезе в залата, употребявал наркотични вещества или алкохол, не се допуска до залата. Също така в тайкондо нямаш право с нашата униформа, която се казва Добок, нямаш право да употребяваш нито алкохол, нито цигари, нито наркотични вещества. Това означава, че не си държи се на здравословния да, начин. Да, държи се на здравословния начин на живота. Задължително. Тук сме с две момичета, които започнаха тренировки при него. Разбрах, че са втора тренировка. Какви са ви впечатленията от вашето идване в тази зала? Ами, по принцип, аз съм много голям фен на бойните изкуства, въпреки че нямам нищо общо, нали, професионално с това. Смятам, че това дава много сила, много енергия и много голяма дисциплина за характера на един човек, на всеки човек. И можеш да се защитаваш. Ето, това също е един хубав плюс. И мисля, че тренировките са много хубави, много хубава атмосферата, много приятелска атмосфера. И човек се чувства веднага виркомен, добре дошъл в тази среда и има желание да продължи, въпреки че не може в началото да прави всички шпагати и упражнения. Но има така, има желание. С някакъв друг спорт занимавахте ли се до идването ви в тази зала? По-скоро с йога и с някакви по-леки неща, но това също ми е помогнало, защото това дава гъвкавост и сега трябва издържливост и мускули да се правят и много движения да се тренират, които са типични за тайкондото. Смятате ли да идвате по-често или... С удоволствие. С удоволствие. Да. А ти какво мислиш? Ами, аз се записах, за да мога да се защитавам и така е много приятно. Учителя е много добър към нас и ще останам дълго време тук. Ще останеш дълго време. А ще станеш ли световна шампионка по тайкондо? Разбира се. Какво говорят твои родители? Моите родители са доволни, че съм се записала, да мога да се защитавам. Добре. Значи, ако тя след 10 години няма да стане световна шампионка, ние ще й покажем, след 5 години 5. Няма да стане световна шампионка, ще й покажем този запис и ще заснемем колко е червена и е срам. Нали бега? Да. Значи вече получихме обещание, че ти ще станеш световна шампионка. Да. Добре. Повече такива. Късмет. Късмет и всичко добро в това начинание. Благодаря.